Не дайте с лека ръка да загърбвате нашата родина и на всяка цена да планувате почивките си извън България, Гърция, Турция и всички останали примамливи дестинации. Всяко дете има нужда да опознае и разбере своята родова принадлежност, традициите и обичаите, съхранили българския дух и народност. Затова ние сме длъжни да пазим бита на България, за да се опознаем, заобичаме и да започнем да ценим повече значението на думата родина. Докато се вливат пари в рапа и чалгата, няма да има рок-н-рол. И се набива на обществото, че трябва да слушат тези комерциални парчета, които им пускат. Ние нямаме против хората, които имат някакви различни музикални предпочитания, но просто не само това е музиката в България. Но просто няма достатъчно финансиране, няма достатъчно реклама. Ами да си намеря такава кака. Ще я гушкам. Чалгата за мен е начин, по който да държат нивото на населението ниско. Живее рок-н-рола! Празниците са харесвани и желани от всички нас. Те ни дават възможност да бъдем заедно с най-близките ни хора. Зареждат ни с топлота, сигурност, вяра и надежда. Емоциите, които ги съпътстват, оставят у нас спомени за цял живот. Община Драгоман ви кани на една незабравима разходка и с българските бити обичаи. Добре сте ми дошли на седенчо! Казвам се Здравка Цветкова и съм секретар на читалището. Намираме се в етнографския музей на читалището. Тук са представени автентичния етнос, обичаи, облекла, посуда. Преди няколко години възникна идеята да съберем и подредим автентични предмети от бита на селото. Така се поставиха основите на първата музейна етнографска сбирка. Предмети, които определят освен бита и ежедневието на жителите на село Габер и на околните села. Етнографският музей в село Габер, община Драгоман, ще ви запознае с различни местни ритуали и обичаи, много от които са характерни само за този регион. В нея са събрани ценни реликви от няколко поколения, спомени от миналото, които ни свързват с дедите ни, късчета от живота на хора, чиято кръв тече в нашите вени. И аз като дойдох млада невеста в Габър, като бемо долу лукуто на жътво и женете пою, чак се чуе песента у чуле, зажни ружо. Айде ли да поем? Знаете ли? Зажни ружо, познаем ли? Айде зажни ружо да поем. Зажни ружо! Жетварските песни спадат към трудово-поминъческите песни от народното ни творчество, непосилния и тежък труд при прибирането на насъщния. Все по-често обръщаме поглед към народното изкуство. Българката везе.
а не бродирам. Бродирам е френска дума. Обширният български фолклор. От пословицата и поговорката до пластичното изкуство, което откриваме най-вече в шивицата. Особено голямо творчество българката е постигнала в изработването на шивицата. С везба се украсяват ризите, които са до самото тяло на човека, както и сукманите, полите на престилките, месалите, в които се завива хляба. Багрите на тъканите, цветната палитра на кърпи, черги, носии, красотата на шевиците и дантелите, грациозно изваяните линии на стомните и други гранчарски съдове. Сватбарските песни спадат към обредите песни и пресъздават целия ритуал по избирането на булката, при сватосването, при подготовката на младоженците в техните домове. Към сватбарските песни се числят и сватовските песни, или така наречените песни на трапеза. А вие, жени, знаете ли всеко вечер ли да ми доди? Знаем! Хайде да изпоем той! Знаем! Сега вечер ли ми доди, ли ми доди. Тая вечер нема да дойде, нема да дойде. Тъжни и доста трудни песни за изпълнение, свързани с житието и битието. Красивия български глас или във величествената планина, в труда и в усмивките на хората. Община Драгоман успява да бди над българските традиции и обичаи. Аз се казвам Северина Кирова и съм главен специалист в новопостроения посетителски център в село Несва, община Драгоман. Да започна може би оттам, че ние не сме направили кой знае какво. Само сме обновили това, което преди доста години беше тук в село Несва. Освещава се тази Богородица и хора с благодатта през Светия Дух, чрез проста светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Намираме се в залата за етнографски експозиции. Тук има старинни предмети от бита и от културата на местното население. Колкото и да ви е трудно, бъдете единни и си помагайте. Допусна да се помоли за здраве на нашите врагове, защото ако ги няма нашите врагове, ние може би няма да поддържаме това темпо, с което работим. Затова аз се моля и за тяхно здраве, да са живи и здрави нашите врагове. Има старинни илитации. Това е характерната носия за нашия регион. Също така софийската шопска носия, старинни стомни, вретена, хурки, хубав стан, както и много покривки, много кошници, много плетки. Общини като нашата имат своето предимство, защото са в непосредствена близост до големия град, до София. 20-30 минути се озовавате в една спокойна среда, в една хубава природа. В общини като нашата и въобще изцяло в България е пълно с останки от тракийско време, 5-6 век преди новата ера, от римско време, от турско време. Ние трябва най-накрая да изкараме историята си, да я покажем на идните поколения
и да се гордееме, че сме българи, а не да се мразиме, че сме българи. Непрекъснато да си натякваме, че сме нещастни, бедни, слаби, в негативните класации на първо място. Насладете се, много е красиво. Да, с баба му сме големи дружки с бочето. Освен гостоприемни хора, които ще ви посрещнат, и прекрасна природа, в село Несла може да бъдете гост и на събора. Хората от селото се събират по различни поводи. Вижте как празнуваха освещаването на храм Свети Петър и Павел. Разбира се, с водосвет, веселба и курбан чорба за здраве. Благослови и освети тия икони със света вода, в името на Отца и Сина и Святого Духа. Амин, амин, амин. Красивите български носии. Везането е било един от най-главните домашни занаяти на жената в миналото. Шевицата е правена непосредствено върху естествената структура на тъканта с финни обагрени в растителни багрила вълнени конци. Тя е богата на орнаменти. Всяка част от българския костюм е завършено художествено произведение, което хармонично се съчетава с останалите. Майстор съм към задружата на народни и художествени занаяти по везба. Вече повече от 30 години. И съм председател на читалището. Има една книга, книгата се казва Борел. Там ми дойде и идеята читалището да се казва Борел, както областта, защото читалища много, Иван Вазов, Христо Ботев и така нататък. Нека да е нещо по-интересно. За малката територия на България има отделени 24 региона с специфични шевици. Но ако човек се загледа и тръгне да търси, се оказва, че във всяко населено място има нещо характерно и специфично за това местенце. На този регион се носи, както навсякъде в България, риза, отгоре се носи литак. Това е старинен литак на може би повече от 100 години. Шопкинята слага престилка само когато работи, когато облича литака не слага, но пък има пафти с много красивия колан, който е такан на една особена техника, казва се накори. Те са едни квадратни парчета картон или гьон едно време са използвали в четирите края с по една дупка и чрез завъртане на тези кори се изтъкават коланите. Тези са такани с друга техника, с един гребен се тъче този колан. Много маниста се използват. Тук в Шопския край има дори шевици, изпълнени само с манист. Ето това е пак характерно за шопските ръкави. С един и същи корена на брош се боядисва червеното, но брош е расъл в различна почва, при различни климатични условия дава различен цвят. А много характерно е за този край, ето това пришиване с гайтан. Всяка жена е добавила нещо от себе си върху това, което е видяла. Майка ми е показала и ме е научила първите бодове. В семейството много ме подкрепяха.
както моите роднини, така после и съпруга ми, и децата ми, сега вече и внуците. И многобройни, внушителни картини излизат пред очите ни, в сърцата и душите ни, когато се потопим в духа на родните традиции. И единственият начин да ги увековечим е да ги помним, разкажем на децата си и продължим. От Владиславци съм, това е традицията на моя род. Знаеш ли какво? Не е работа да се валиш какво си направил, защото всичко е записано на небето. Това е. Традицията разказва, че са намерили кръста преди много години в полето, когато са работили. Когато аз бях малко дете и дойдохме тук, кръста беше паднала и там до онази сливка. Събираха се едни възрастни баби, имаше едни камъни по земята, хората сядаха на камъните, правеше се курбана. Преди години се редуваха много фамилии, сега останаха само тези двете фамилии, които всяка година идват. Това свекърва ми я прави тая чорба и всяка година е много хубава. Аз много внимателно наблюдавам хората. Ако наистина един човек е наясно с традицията, той знае за какво става въпрос. Тя е казала, че ще я предаде на нас, на по-младите, да ни каже колко брашно слага за запръшка на този голям казан. Решихме, че трябва да направим нещата да са малко по-хубави и по-удобни и направихме тези маси и пейки, за да е по-удобно, защото и хората вече станаха по-възрастни, за съжаление, в селата. Бог да ви благослови! Честит празник, възлюбени брати и сестри! Живи и здрави да си! Всяка година се събират все повече и повече хора, почваме да удължаваме масите. Уникално място е. Много е хубаво, много е спокойно, хората са хубави. Да, в нашото село действително всичко си имаме. Нашия внук тук умира да идва, защото играе на воля, никой не му прави забележка, че ще излезе на улицата и ще мине кола. Ние сме тук, накрай кола не минава. Сега каквото съм поискала от кмета на общината, всичко съм получила. Хората не искат много. Съседите са ни чудесни. А хората са толкова любознателни и всеотдайни, че просто ще бъдете очаровани. Няма да имате нужда от екскурзоводи от гидове. Душне Господу, помолим се. Моето дълбоко убеждение е, че човешката душа произхожда от един първоизточник и дали човек е убеден атеист или е дълбоко вярващ, всъщност няма значение. По принцип вярата на човек е нещо интимно. Лично аз никой нищо не ми дава. Това е по-скоро аз давам нещо и родителите ми, и баща ми, и всички роднини. Спаси Господи, благочестивия христолюбив български народ. Някъде дълбоко в неговата душа той има потребност и колкото и да е заспал, в някакви проблясъци дори от неговия живот, душата му се събужда и копнее за нещо друго. Спаси души наша и во веки веков. Не бих казал, че има рецепта за това нещо. Просто на вяра, на това какво ти искаш да дадеш, дали се чувстваш, че си получил, дали искаш да благодариш за нещо и така нататък. Въпросът е кой колко е силен като дух и като характер. Не знам, може би всеки трябва да погледне по-дълбоко в себе си или не знам.
искам вашите аплаузи за кмета на град Драгоман Андрей Иванов. Уважаеми съграждани, скъпи гости, честит празник! Знам всеки един почти с какво се занимава и как протича ежедневието му. Затова решихме именно на този празник, по случай 46 годишнината от създаването на града, да се откъснете от проблемите си, да бъдем заедно, да се веселим и да изкараме една незабравима вечер. На община Драгоман мога да пожелая само Всички да са живи и здрави и каквото си поставят за цел и каквото хората искат да се направи. дано да я пази Господ. Да си обичат българското. Поканиха ни да участваме в тази инициатива и сме радваме да дойдем да свирим тук. Нашата група се казва Loud и свирим съвместно с най-яката китаристка в България, Тина Христова. Тези градове, че имат нужда от много повече такива събития, защото много ме е тъжно да си призная, да го призная и хората също го признават и го знаят. Пари се вливат в рапа и в чалгата. От град Драгоман. Тук съм отраснал. Въздухът е перфектен, природата е чиста. Работя в Драгоман, поне за лятото. Прибирам се тук, прекрасно ми е. Тук може да изкарате един прекрасен уикенд. Един турист в България може да дойде, ако иска да види наистина една страна много красива. Хората са гостоприемни, добри са, отзивчиви най-вече. Пълна с история, пълна с предания с вярвания. Да се насладите на природа, да ловите риба. Всеки един ще има какво да ви разкаже и с какво да ви омани. Човек може да почива колкото му душа иска. А няма да ви се ще да си тръгнете от тук. За децата тук е приятно. Хората са много са свестни тук хората. Това е. Добротата и гостоприемството на хората ще ви накарат да преоткриете себе си и да се вдъхновите от притегателната сила на това вълшебно място. Община Драгоман ви очаква!